Добър вечер. Започват Опорни хора. Вижте какво сме ви приготвили с продуцентът Таня Хризанова. Отиваме ли към поредните предсрочни парламентарни избори? Говорят Димитър Главчев от ГЕРБ и професор Иво Христов от БСП и още. Как управляваме ковид-кризата? Питаме директорът на онкологията в София, доктор Стефан Константинов. Казвам добър вечер и добре дошли на Димитър Главчев. Благодаря ви, че сте гост на Опорни хора. Добър вечер, добре заварим. Господин Главчев, отиваме ли на поредните предсрочни парламентарни избори? Този трети мандат има ли реален шанс да бъде осъществен? Още в момента, в който отказаха да реализират мандата си Има такъв народ, според мен от тогава стана ясно, че се върви към поредните извънредни избори, което е възможно най-лошото според мен за българските граждани. Значи, още говорихме си след първите. Пак имах удоволствието да съм ви гост и ви казах, да, безмислено е да се върви към втори, тъй като нищо по-различно няма да се случи. Сега си позволявам да прогнозирам, че отново нищо кой знае какво различно няма да се случи и даже си говорихме преди ефир, че като че ли някой търси този ефект, да се създава хаос в държавата. Кой е този човек? Дали не става въпрос за чужда намеса, който бута към това да има хаос? Как си виждате, че то да се задълбочава хаоса. Не случайно и ние бяхме сложили слоган на предишните избори Ред в хаоса, само че той хаоса се задълбочава, може би, защото не сме ние на власт. Бре, кой има политически интерес от това да има хаос, да се стига до поредни предсрочни парламентарни избори, които сам казвате, пък и анализаторите го твърдят, че нищо ново няма да родят. То според мен това не е някаква гениална моя идея и хрумване. Повечето анализатори, социолози, политолози навеждат точно към това. Това, за съжаление, обаче са колко месеца вече станаха загубени за България, да беше стъпила на крака. Всички виждаха, че беше стъпила на крака и вървеше не лошо. Сега, наистина, може би и вероятно е имало отклонения, корупция, но нали, по-добре е да се установи тази корупция и да бъде наказана по съответния начин, отколко да страда цялото общество с една поредица от безмислени избори. В предишния парламент, 45-я, приехме само изборен кодекс, ако си спомняте. Сега най-вероятно ще приеме само актуализация на бюджет, от която няма нужда. За това ли гласувахте против? Ами разбира се, че за това гласувахме против. Естествено, че всички мерки, които работиха при нас, когато ние управлявахме, и добавката за пенсионерите във връзка с COVID, те всичките бяха всъщност във връзка с COVID, и добавките за бизнеса, какво още имаше. Всичко това, което го искат сега, то работеше при нас. Пенсионерите, сега, социални плащания, 60 на 40, 80 на 20. Подпомагането на бизнеса във връзка с пандемията, всичко това работеше. А в момента те идват и казват, че има 2 милиарда повече приходи. Еми след като има 2 милиарда повече приходи, нищо не пречи да точно в тези направления да ги насочиш като разходи. Позволява го българското законодателство. Те ще кажат, да, ние сме парламентарна република и не искаме да сме като предишните, като Бойко Борисов, който раздаваше пари от джипката. По този начин го казва. Така го обяснява. А сега има ли нова джипка, господин Главчев? Сега всички обаче виждаме, че има нова джипка. Не е Бойко Борисов в тази джипка, някой друг я кара. Тази джипка най-вероятно президента Радев, защото той е ментора на това служебно правителство. И за да... Единствената цел на това, което се прави с закона за изменение и допълнение на закона за държавния бюджет, както е термин правилни, а не актуализация, но актуализация вече на бюджета е добила гражданственост, айде ще го използваме този термин, макар и жаргонен. Единственото, което се цели, го каза днес финансовия министър. Вие носите отговорност в парламента за това, което ви предлагаме в този законопроект. То е технология. Предлага се нещо от изпълнителната власт. Така е разписана процедурата за бюджет. И единствено изпълнителната власт може да предложи
държавен бюджет или пък изменение на държавния бюджет през време на годината, познат като актуализация, и Народното събрание да го утвърди или да го отхвърли. Аз не си спомням случай да е отхвърлен, но така или иначе Народното събрание, само че мнозинството в Народното събрание, ако няма мнозинство, няма да може да мине актуализация. Вие пък предлагахте за пенсии да се дават не 50 лева отгоре добавка, а 100 лева така, до да. Края на кризата, и веднага ви обвиниха в предизборна агитация. Те така ни обвиняваха и за другите 50 лева, ма питайте пенсионерите дали се усетили някакъв популизъм или са се почувствали по-добре. Ама как да бъдат взети изобщо тези 50 лева, че 100 лева, това, което вие не, предлагате? Много лесно, когато веднъж логика. Ги дадеш, има ли как да ги има вземеш? Има голяма логика в това. Всичко е във връзка с пандемията и с това, което се случва, и кризата, и въобще кризата, които предстоят, се дават тези добавки, и ние това предложихме, ще предложим. Всъщност още не сме го предложили, защото това може между четене. Първо и второ четене да го направим. Ние ще предложим да се дават по 100 лева, и то докато има такава криза, тъй като ако се направи актуализацията във вида, в който те го предлагат, имам предвид служебното правителство на Румен Радев, това означава да задължи всички следващи правителства да дават същите средства. Не сме убедени, че такива ще бъдат добри времената за бъдеще, да могат да се изплащат тези пенсии. Те са стигат чак до 3 милиарда на третата година повече да се плаща от държавния бюджет в резултат на тази актуализация, която се предлага в течение на времето. И те не случайно избягват да дават средносрочна прогноза за развитието на страната. Това, което каза господин Ананиев, сега доколко сериозно звучеше? Не сме очаквали 21 година да има COVID. Наистина ли е така? Затова не са били предвидени средства. А напротив, те бяха предвидени. Как не са предвидени? Те се изплащаха, освен че бяха предвидени. До определено време. Не сме очаквали такава COVID-криза, такава четвърта вълна и отново мерки. То е непознат вирус. Ако си спомняте, в началото целият свят гадаеше какво ще се случи. Включително имунолози и топ-вирусолози, всякакви, които разбират от тази материя, не знаеха какво точно се случва. Трябваше известно време да мине, за да се ориентират всички. И не случайно ние се гордеем с това, което постигнахме в началото на тази вълна. Ако си спомняте, бяхме и продължавахме, докато управлявахме, с най-меките мерки, докато на други места бяха много рестриктивни мерките за излизане от вкъщи, дори говоря такива. Но по време на дебатите на първо четене, видяхте какво се случи в зала, господин Главчев? Зимни обвинения. Аз честно да ви кажа, много и не слушах дебатите. Горе-долу ясно е. Вие видяхте, те бяха предизвестени дебатите. Наистина, сега ще видите пък какво ще се случи. Между първо и второ четене. Там ще има едно надаване. Ето там вече ще се види къде е популизма и къде са предизборните обещания. Тук ДПС пак предлагат 120 лева. Когато става право за пенсионерите. При тях пак има повече логика. Добре, 120, да са 150, ако щете. Но логиката е да бъде краткосрочно, за да не се задължава следващото управление. Значи ние може до края на годината да го направим това нещо еднократно. Когато се прави вече следващия бюджет, тези, които ще управляват следващата година, най-нормалното е те да предложат свой вариант на бюджет. Нищо по-логично няма от това. Така се получава сега в този момент, че ние задължаваме следващите управления, което и да е то, с бюджета във вида, в който ще го приемем. И за да не бъдат ощетени обаче пенсионерите, ние предлагаме даже 100 лева, не 50. И това не е предизборно. Не да се харесате И е много по-фискално оправдано такова предложение, отколкото да задължаваш следващите. Ако си спомняте, ние 2009 година, когато дойдохме на власт, помните ли как бяха увеличени пенсиите юни месец от предишното правителство, и трябваше да бъдат плащани от нас като следващо правителство, в което няма много логика? Ето това всъщност е предизборно. От редовен кабинет ли трябва да се направи така нареченото преизчисляване на пенсиите? Защото много, виждате, партии го предлагат, но по различен начин. Ето тук
ще видим огромните спорове. Има два различни варианта. Единият вариант е, който се предлага от служебното правителство, и вариант, мисля, на колегите от БСП. Даже тук в сегашния... Има такъв народ, сегашното... ДПС, съвсем различни предложения виждаме за пенсиите там. За пенсиите, всъщност, ДПС предлагат нашия модел, само че с по-голяма сума. 120 лева отгоре. С 20 лева отгоре. И аз пак твърда, че това е по-отговорното виждане от финансова гледна точка. Ако се види, че бюджета, изпълнението на бюджета позволява да се продължи тази мярка, тя ще се продължи. Ако обаче ти си ги заложил вече в бюджета и се вижда, че не позволява даването и изпълнението на бюджета, тогава минаваме в доста по-сложни процедури, като в последствие, през годините, може да се стигне и до процедура по свръхдефицит, която вече се следи от Европейската комисия, и там следват санкции. Иначе няма никакъв спор, че трябва пенсионерите да получават достойни пенсии, и сумата, която ние предлагаме като добавка, е по-голяма, колкото, както и да го смятаме, е повече, 100 е повече от 50 и от 60. Няма смисъл въобще да се убеждаваме в това. Ако влезем следващата година без бюджет за 22-а, този трябва да се изпълняваме една 12-та. Всеки месец ще изпълняваме по една 12-та от сега, ако се актуализира този бюджет, това, който се приеме. Може ли да го приемем като капан? Не знам, бихме могли да го приемем като капан, ако приемем, че се стигне до варианта, който ви казах за предложението за усъвременяване на пенсиите. Може да се приеме, ако няма възможност бюджета да има толкова приходи, за да може да плаща разходи, тъй като това ще отиде голяма част от разходите ще отиват за пенсии, което лишава възможността да се провеждат други политики, примерно образование и здравеопазване, така на пръв поглед ми идва това. Когато виждаме актуализацията в сферата на здравеопазването, Там също има спорове, тъй като се предлагат 120 милиона да бъдат разпределени от Надзорния съвет на Здравната каса. Ето за това каза ДПС, нова 9-местна джипка. Точно така, това да, те точно там използваха тази метафора. Всъщност метафората с джипката е стара, но тук се появява някакъв нов модел джипка. С 9-местен, да, то към маршрутка отиват нещата. А не се знае, освен това, кой се вози в тази... Всъщност, Надзорния съвет. Знае се. Надзорния съвет на Здравната каса се вози в тази джипка. И те, а над Надзорния съвет? Над Надзорния съвет вече там не е ясно. Всъщност и сега е... Не е ясно кой, но так на повърхността излизат тези, които са членове на Надзорния съвет, и те затова казват 9-местната джипка, в която са членовете на Надзорния съвет на Здравната каса. Господин Главчев, а ясно ли е дали ГЕРБ ще седнат на масата за преговори? Ясно, че няма да подкрепите кабинет експертен с третия мандат, но поне да седнете да говорите чисто експертно. Бихте ли се съгласили, ако някой ви покани, защото към този момент нямате покана? Аз това щях да ви кажа, то никой не ни кани. В тази ситуация трябва да ви кажа, че и това е по-добре, че никой не ни кани, тъй като те много такива плаващи опозиции пак почват да казват, че и други са в опозиция, но мисля, че ако това е някаква гордост, ние сме категорично в опозиция, и то от самото начало. Ако някой ви покани, бихте ли седнали на тази маса? Винаги сме се държали отговорно, и ако поканата е направена по съответния приемлив начин, който е характерен за политици, които са на висота, когато става за бъдещето на България, смятам, че е безотговорно да не се ходи на преговори. А как ви изглеждат тези твърдени анализатори? Ето, виждаме какво е случило в 46-тото Народно събрание. Виждаме как депутатите се карат, и ГЕРБ е в момента първа политическа сила, според последното проучване на MarketLinks, когато стоиш отстрани и много-много не взимаш отношение за това, което се случва. А напротив, винаги взимаме отношение. Всъщност те и хората са видяли какво можем да правим ние, и сигурно правят простото сравнение. Наистина два парламента вече и така минават, да, само се дават пари за тези парламенти, за парламентарно време. Тези пари идват, разбира се, от българските данъкоплатци, и те си дават сметката, че какво е това, за това ли плащаме на тия хора. Никой не поема отговорност, първата политическа сила не пое отговорност. Сега видяхте какво се случи между така наречените партии на промяната, мисля, че беше. На промяната, на протеста, да. На протеста, на промяната.
ако това е промяната, едва ли се е одобрява на българските граждани. Може ли да се граждани? Намери някаква консенсусна фигура, според вас, за премиер-министър, така че всички партии да кажат да, това е човекът, експертен кабинет в рамките на 6-8 месеца. Това би ли могло да работи, ако изобщо си представим, че ще се стигне до подкрепа на този етап, изглежда като химера подкрепата. Имате предвид с третия мандат? С третия мандат, абсолютно като химера изглежда, освен всичко друго. Той как ще се случи? Те, Има такъв народ, заявиха, че няма да... Ще седнат, да, може би, на масата на преговорите, но няма казаха, да подкрепят. Че няма да подкрепят. То чисто аритметично не излиза. Нас не ни канат, за което благодарим, че не ни канат въобще. Да, и ДПС не канат. То колко останаха тогава, които ще са поканени на тия преговори? Останаха всъщност БСП, Изправи се България, ние идваме и Демократична България. Това останаха. И подкрепата на Демократична България е под основен всъщност, въпрос. Всъщност да, Демократична България също казаха, че няма да подкрепите. То тогава не останаха. Останаха БСП и хора, които са били в БСП, сега са в друга партия. Голяма част от тях. Господин Главчев... И то знакови лица, между другото. И Майя Манолова, госпожа Татьяна Дончева. Да, това са знакови лица били на БСП. Ако президентът беше връчил третият мандат на друга политическа сила, щеше ли да има по-голяма вероятност за съставяне на кабинет? Това е хипотеза, какво би станало, но той постъпи най-добре за себе си, тъй като доста клони се отряза, на които седеше. Но това всъщност пък е основният клон. Все пак БСП го предложиха за президент, верно през инициативен комитет, но те го предложиха. Ако сега не беше връчил мандата на тях, вече щеше да дойде много. И след всички тия истории с ДПС, тия реплики, които аз просто не мога да повярвам, че може президент, да води такъв разговор с който и да е политик. А пък тук знаете, че с лидера на ДПС, там е още по-чувствителна темата. Сега очакваме решението, когато става въпрос за този спор. Знаете, в основата беше Кирил Петков. Очакваме решението на Конституционния съд. Вие внесахте именно това питане? Ами внесахме, до този момент не се е получило убедително потвърждение, че към онзи момент господин Петков не е бил гражданин и на Канада, което е абсолютно недопустимо. Не си е взел документите от Румъния, разбрахте и това? И той няма как да ги вземе документите, защото беше представил нещо, че тогава са получили, канадските власти са получили на 19 август неговото бележка, или как му и казваше той, нотариално завереното искане или изявление, че се отказва от канадско гражданство, ако тогава на 19 август са получени неговите документи, че той иска да му бъде, да не бъде с канадско гражданство. Си представете, ако върнем назад във времето, дали е нямал такова преди 19 август. Правителството кога беше? Аз забравих ви, доста преди това. А на всичкото отгоре... Назначението, говорите за указа. На всичкото отгоре, по процедурата, която е в Канада, им се допуска 3-месечен срок за разглеждане на документите, докато се получи сертификат от властите, че вече не си канадски гражданин. Така че от това, което той представи уж за това, че има документи, той е представил, че тогава са му получени неговите документи за неговото желание към 19 август. Но аз не мисля, че това е основният проблем, освен до толкова, доколкото има в служебното правителство, има министър, който е нарушил Конституцията. Но аз не мисля, че и президента тук има някаква вина, защото так, можеш ли да проверяваш на всичките, които са министри, какво има гражданството, те попълват декларации. Това било заради работата му, заради това го правили от ГЕРБ, казват анализатори. Ето, виждате пък сега от Има такъв народ. Внесоха едно искане за промени в Конституцията, така че хора, които са с двойно гражданство, да могат да бъдат на такива постове. Тоест за напред, но за напред, промяна в Конституцията. Как си представяте да има в това Народно събрание промяна в Конституцията? Когато нали знаете, че там има нужда от квалифицирано мнозинство, освен това не може да се случи преди 3 месеца. Мислите ли, че този парламент ще продължи тогава, да се случва 3 месеца? За измиване на учителя това предложение. Вие преценете. Освен всичко
друго въпроса с двойното гражданство на Кирил Петков го повдигнаха именно от Има такъв народ, ако си спомнят. И ги обвързаха заедно с ДПС, ГЕРБ, Има такъв народ, и те заради това ли го правят? ДПС не знам пък защо. Въпросът беше... имаха критики към и Кирил Петков и Асен Василев. Значи, ако има двойно гражданство, това е нарушение на Конституцията и точка. Какво има да коментираме? Значи, заради добрата му работа да преглътнат хората, че има нарушение не само на закон, а на основния закон на Конституцията. Ако ще сме правова държава с върховенство на правото, към което се стремим, може ли да... Това е абсолютно недопустимо. Не трябва въобще да го коментираме. Но така или иначе това, по този въпрос ще се произнесе и Конституционния съд. И ако това е факт, просто всичките... Вижте какво се случва дори в интернет. И това оправдание, а пък президентът, спомните ли си какво каза? Питал го дали сърцето му е българско. Тук се занимаваме с конституция, а не с кардиология. Очакваме решението на Конституционния съд. Очаква се решението на Конституционния съд и тогава може да коментирам. И на финала на нашия разговор, готвите ли се за предсрочните парламентарни избори? Някаква специална подготовка нямаме. Според мен обаче пък няма да и кандидат за президент, господин Главчев. Според мен всички партии, които участват тук през 2-3 месеца на избори, са си перманентно готови за следващите избори. Само че въпросът е избирателите, доколко са готови. Това е умората в избирателите е много основен, според мен, фактор. И това... Не мисля, че ще има добри резултати в аспект на избирателна активност. А за президент на финала? Защо бавите тази кандидатура? Завъртяха се разни имена. Например, това на професор Балтов. Е, това си са слухове. Преди това беше пък на професор Кантарджиев. Да, вие сама казвате, че има различни имена, които се въртат. Трябва ли да бъде партийна фигурата или извън партийна и така да завършим? Аз мога лично мнение да ви кажа. Лично мнение, аз за това ви питам. Мога да ви кажа лично мнение. Според мен не би трябвало да бъде партийна кандидатура, а кандидатура, която може да обедини повече български граждани около себе си, тъй като така или иначе виждаме, че в обществото в най-голям дефицит е консенсуса в резултат на действията на досегашния президент. Омразата в обществото е постигнала такива размери, които трябва по някакъв начин да се спрат. Все пак ще живеем заедно и след изборите. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Димитър Главчев пред Опорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.